Здравейте! Днес ще си говорим за мощта на един от инструментите на Anthropic. И по-скоро става дума за Claude Design. Казвам мощта, защото наистина този инструмент променя целият пейзаж на графичния дизайн, на видеообработката, на motion дизайна, на създаването на уебсайтове и приложения. Като цяло на много неща. Така че гледайте. И така, в семейството на Claude имаме няколко инструмента. Стандартният Home Chatbox на Claude, Claude Code, с който пишем код, създаваме софтуерни решения, приложения, автоматизации и много сложни нещица, и Claude Design, един от последните в семейството играчи. С Claude Design пейзажът на графично създавано съдържание се промени за винаги. Имам предвид, че потребители и професионалисти, ползващи Adobe Premiere, примерно, вече по-скоро не им се налага да прибягват към тази тежка и сложна компетенция и работа с такива софтуери, защото Claude Design успява да измести именно тези роли и изпълнява много по-голяма лекота вече тези функции. И като цяло, като един оператор, както аз го наричам, Claude има способността и тази аналитична мощ той да преценя кога какво точно да направи, вика съответни агенти, скилсове и изобщо цялата тази амалгама от наистина висока технологична мисъл го прави незаменим. В момента не случайно затова той държи все още първенството в посока изкуствен интелект инструменти, особено за комерциално ползване. Така че да не губим повече време и да влизаме в Claude Design. Два са начините, по които може да се работи с него. Единият е web базираният, който се достъпва от Claude.ai /design. Когато се отвори интерфейса на Claude Design, имаме отново познатия чатбокс, който всички GPT агенти работят. Ние знаете, че сме свикнали да си говорим с тях, т.е. да водим диалог, защото под диалогова лингвистична форма основно се комуникира с изкуствения интелект. Това мисля, че вече е всеобщо като знание. И имаме основни категории, упоменати в едни много приятни минималистични иконки. Първото е създаване на мобилни апликации, презентации, документи, уебсайтове, анимации, дори 3D обекти от снимка, която може да му фърлим. Той може да направи 3D геометрия, която след това ние да я свалим и да използваме за целите на примерно 3D моделиране. Дори да не изберем някои от основните категории, ние когато промптваме или пуснем промпт тук, той започва и веднага разбира какво трябва да направи. Дали от него искаме application или website. Така че някой път може да пропуснем или да забравим. Дори да забравим, не е толкова фатално да изберем някои от основните категории. Сега, едно от най-атрактивните новости в категорията анимация е, че когато искаме от него да създаде така наречените B-rolls или ефекти по време на анимацията, достатъчно и ние да пуснем нужния текст и той ги създава за нас. В общи линии как се случва това нещо? Има сайтове, които помагат именно да хвърлим наше видео и от видеосъдържанието да се генерира текст. Защо е необходимо това? Защото много по-лесно AI се ориентира по текст, особено когато е по време. Тези времеви абзаци помагат и го улесняват да се ориентира той в кой момент точно каква анимация да създаде спрямо съдържанието, по което се движи. И сега идва по-интересната част. Ако ние вкараме наше видео и кажем добави съответните ефекти и анимации върху видеото, той ще го направи. Само че има едно известно ограничение, което не е маловажно, че файла трябва да не е по-голям от 20 мегабайта, и което, честно казано, мен доста ме ограничава, защото аз очаквах да му фърля едночасово видео и той да направи чудеса, само че не работи така. Трябва да си разделите видеото, да го компресирате на части и после отново да го сглупите. Но това е детайл на фона на това, което може да направи.
Другото нещо, което може да правим с него може би това е най-мощното и което аз също най-често го използвам, именно прототипизирането или създаването на уебсайтове. Как се случва това нещо? Аз, например, сега ще отворя пред вас буквално една от последните фунии за мое обучение, която аз прототипизирах с него. Ето, тя изглежда така. И в свободен текст отляво аз му казах какво искам да направи за мене. Подадах му малко контекст, референции, цветови характеристики, color palette. Поисках от него съответните анимации и да следва все пак, не на последно място, наистина последните тенденции за анимиране на веб дизайн, в веб дизайн пространството. И той го направи. Ето, това е продуктът, който той ми създаде за броени минути. Сайтът все още не е готов, защото тук говорим наистина за прототип. Следващата стъпка от тук е чрез бутона Share ние да свалиме прототипа като zip или другия вариант е да изберем съответно Cloud Code и от тук с бутона Send директно да изпратим прототипа към Cloud Code, с помощта на който ние да го програмираме. Тоест той ще го програмира, ние ще го помолим. Или по-скоро ще го инструктираме да навържи всички функционалности и да превърне този мокъп или прототип в работещ сайт. Ето така с тези прости стъпки работи и това е сценария за работа между отделните инструменти като Cloud Design с Cloud Code, които комуникират помежду си поради проста причина, че са в едно семейство и тяхната връзка е неразривна. Другият вариант е чрез да ползваме Cloud Design е локално на нашата машина, като най-отдолу е изведен ето тук с тази иконка и като цъкнем на него, той се отваря като самостоятелен браузър. Тук виждаме абсолютно същата среда от готови режими за работа, анимации, презентации и така нататък. Аз съответно си намирам моята библиотека малко по-долу, по това, което съм работил. Ето, например, тук разработвам един application и понеже съм дал такъв промпт и инструктаж, направи ми application, той съответно прави за всяка една стъпка съответния мокъп с цветове, с анимирани ефекти и ако аз съм доволен, аз мога да премина към следващата стъпка, пак по същия начин да го прехвърля в Cloud Code и да го програмирам. Сега, другото нещо, което преди да съм доволен е да го коригирам. Корекциите се случват чрез ето тези бутони горе, Edit. Единият вид е чрез Edit директно да кликаме върху някой компонент и отляво да го променяме. Това е познато като режим на работа, може би като PowerPoint и множество други софтуери. Другия ни режим е чрез бутона Comments. С него, като кликнем на нещо си, примерно тук върху заглавието, като кликна, се появява това балонче и аз директно му казвам промени заглавието на еда какво си и Send to Cloud автоматически задейства команда. По този начин се извършват всичките тия корекции. Можем също така да рисуваме и директно да вписваме това, което искаме да се случи, докато стигнем до желания резултат на нашия application. Така че много са инструментите, които крие Cloud Design и както ви казах, едно от най-атрактивните в момента е именно създаването на или по-скоро добавянето на ефекти в готови вече видеа, като например ето това видео, което аз създадах, мой запис, който е придружен с презентация. Достатъчно е само да сглобя след това аудиото, което аз съм записал, защото той реално погледнато така е изготвил анимацията. На базата на казаното от мене, той изготви съответно тази анимация. Аз от тук минавам и си я свалям, след което е в формат видео MP4 формат, съвсем спокойно, може да си избера само от тук резолюцията и след това да си го сглобя с гласа и някаква фонова музика и така моята презентация или видео е готово. Така че тествайте смело, пробвайте, наистина много приятни ефекти ще забележите в работата си с Cloud Design и ако
имате обострен интерес да внедрите в бизнеса си такива инструменти и още по-сложни, едно, че може да се абонирате за канала ми и да следите всички видеа. Второ, може да поискате консултация, да зададете вашите въпроси отдолу под видеото и аз винаги ще реагирам. Така че до следващия епизод. Благодаря за гледането.